дали, по негово управление. Манхатън Бич. Тук имаме и такова, кадри имаме. Виж тревите, гледай. Тревите, тук... После ще записваш. Има време, ще идвам и ще минавам. Понеже... Май го видиш ли? Памет идеален, или? То няма така много памет. То нямаш. Не най-напред като тръгнем, ама интересно, че всякакви дървета има. Партнера еднакво постигаме. Абе, те ги постигат всяка седмица. За кого говориш? Това, тревите как са Тревата? постигани. И татко знае как се държи тревата да е еднакво. Всяка седмица. Трябва да я стрижиш. Плащат да ги държат еднакво постигани. Всяка къща си плаща на някой да го прави. Прошето излиза. Тук зависи кой квартал си, такива коли виждаш и къщи. Къщите и колите отговарят на квартала. И пътищата, виж какъв път. Виждаш ли пътя? Пътят като Ти е един от най-скъпите квартали на Америка. Тук се води zip код, нали знаеш по нашия код. Кодът, както почтенския, той е един от най-скъпите в Америка и той е zip код, където гледаш. И другия е и до нас пък, там, Сан Марино, ще го видиш. Голяма работа. Айде. Тук си сложил човека